ниво поздравявам целия екип на детската градина, директорите на Ганева, за това, че тук наистина се дава една отлична подготовка на децата. Децата растат спокойни, щастливи и завършват детската градина и със самочувствието, и със знанията, които трябва да имат като едни подрастващи граждани. Моите поздравления и за децата, бъдещите първокласници, които очевидно са съвсем готови да се справят с следващата роля социална в своя живот, да бъдат ученици. На добър час! Пишем случващото се Дария Камбурова. Сияна. Камерата да се пише, гледни към камерата. Александра. Заповядай, Роша. Ивайло. Както винаги, застани миличък към камерата. Сега ли? Не видите това. Добре? Добър път. Така ли? Така? Катерина. Браво. Катерина. Заповядай. Ралица. Райкова. Пламен. Заповядай, Пламен. Йоанна. Стива. Ралица Колева. Мартин. Веселина. Гавелина. Алена. Мартин.